Здравейте, YouTube! Ние сме Pure Bros BG и това е нашата кандидатура за KibiCraft. Такова. И да почваме. Това зад нас е къщата на един приятел, който пожела да си направи нещо, нали, защото няма работа. И после ще ви покажем нашите неща. Да. Айде да я покажем. Тук с големи дървета, беседчица, която има трева, аз така да я махнем. И това е обзавеждането на къщата. Много ми хареса. Има цветя. Той е прият Даркрафта. Да. Да обиколим къщата. Яко се я е направил. Той ще да снима как ние строим нещо като имение по време на клипа, но той взе тамай и докато ни чакаше ние завеждахме къщите, той е такова. Той се построи тази къщичка и така. Да, е първо снежен човек. Ай. Ама покажи го първо отвънка отгоре, в смисъл спре. Ми снежен човек. С голяма глава. Да. Тук има такова. Натисните това бутонче. Бутона преди почва такова сняг, само че някой път, нали, те бъгва. Не, виж, не искаш. Ама бъгва такова, ако се слотвава някаква става и ти. И той някаква да слага тук вече. И да, тъй. И тук има 6 струнче за сноубокчета, токи, моки, лопатки. И беседката показа ли? Не. Това е беседката, която построихме последна. Нормална беседка, тук под това има глоустоун. Той хълмче изглеждаше доста празно за това. Това са мелницата, ако искаш. Добре. Тук сме направили пътища с гравел, като нормално село да прилича. Бутона сме забравили. Да. След е... да, тук няма много неща, има една лампа. Тялница може да излезна. Давай! Help me. И сега тук има фермички. Супер е готиното. Сега дай подред малките къщички сега. Ти са еднакъв дизайн, само че с различен клей, различен лин. Тук тази не е обзаведена, защото то прекалено са малко. Може само някакъв чрез свой крафт и пешки. И той прасенци малко се живее вътре. Съжалявам прасенци. Затворено. Тук да е, тук има някаква работа. Долу щяхме да си правим скръщна база, ама не става. Да, с Майнкрафт. И така. Сега дай в кулата, освен. Не, чакай. Дай първо тия къщи. Количката. Ела. Добре, количката. Значи това е лице на един приятел, който се казва Goodplay, a.k.a. Марио. Ти си направи къщата. Да, и това тук е кулата. Това са обуста си. Тук отдолу има глава, това просто да му свети. Но някъде това е асансьора. И отгоре има лампички, които светят. И да, тук може да се наблюдава селото. Да. Всичко може да се види от тук. И вердо.
Снимайте отвънка с тия огници. Лампички. Да, има и лампички отстрани. И дай сега, дай първо е тази. Ела, ела. И... Ето така. Върни се, бе. А, да, ето е голямата къщърка. И отвънка изглежда и така. И? Това е нещо като работилница. Има репер, има печки, крафтинг. Тук са малките честове. И има и втория етаж, където са столчетата и масичката. Кой един просите ягнята масата е достатъчно голяма. Да. И... Да. Ние сме малко слаби с обзавеждането, но това биваме. Сега виж, покажете с това. Това вънка стои дръвче. Дай първо всъщност дръвчето покана. Тук се влиза, присяда. Тук пак на главстон. Силно по-яко. И ай сега вътре. Сега тук с нашото куче Пинки. Да. Се играем на лаптопчето. И тук аз на другия стол. И тук ядем торти. Гледаме печкичето. И да се скачим нагоре. Тук има нещо като тераса. Тук по прозорците майнкартове, дето може да се отваря чест и слагаш нещо различно. Чещата малко и така яко стана, защото тавана беше висок път. Не исках да оставаме без такова, без втори етаж, ние направихме втори етаж и за това. Така пак яките пътечки, вървим, няма трева. Ай сега към конюшната. Всъщност с оная къщела да покажем. Тя е най-грозната, да, тя не стана яко. Това е нещо като док. Док е. Не, нещо като дела. О, да, ляните брата завзели цялата къща тук. И тук е нещо като мини такова наркодилърска база, който се крият кокаина. И това е. Тя стана най-грозната също мая. Нищо. Това е подива. Сега дай къмто. Има ли тя? И сега конюшната. Щеш да е хубаво да сме по-хубава къща там горе. Щеш да стане яко, ама нищо. И да, конюшната, която е доста яко. Тук има кочено. Виждаш ли? Значи това са и магарята. Магарята. И това е... Конни. Да, конни. И тук седлата, баловите там, които се викаха. И ги използвам. Тук арморите за коне, някакви кончи, на втория етаж. Да. Сега аз ти отварям, че се затваряш. Да. Значи това са честове. Тук е много яко, смисъл, вижда са... Има малко място за изглед. Мъгъл много яко, вижте. Сега тъмънкът се стъмня. Да, ще е малко по-добре, нали, ако това островче с 2-3 купчета насам, смисъл. Не насам и нататък по-скоро да се може да се види цялото. Да, тук има честове, анвил. Аз закачих на топло. И ето е отстрани, тя е от клей. И да, култ. Добре, тя покажи островче сега. Той малко. Такова. Къде си бе? Мини островче. И това е островчето, минито.
Това е едно дърво, което много яко се получи. На глоустон отгоре. Тук има беседка, има кон, има нещо като... яко се получи. И да. Да. И сега към второто село, което много яко стана, смисъл по текста начин. Да, вървим тук. Не, ела. Не лечи, ми върви по пътя. Нали, вървиш така, напред. И чуйте горе. това е нещо като някаква пещерняшка база. Тук само често ви ученци. Тук съм за другото село, което е обикновено. Тук съм забрал славно. Аз ги слагах тук, но съм ги забрал. Нищо. Да влияем в първото, ако искаш. Тук му трябва често, като могат да се отварят често, видите. Долу има крафчен тейбъл и печка под тях. Това е масичка и стол. Бар, пияница. Тук масичката за карти. На бивот. Ела. Сега покажем двете къщички. Те са идентични. Пак падна дистанционното. И това е едната къщичка. Нормално обзавеждане. Другата е по-хубава, време. Да. Не е много обзаведена, но пак, нали, все пак. Трябва да ви покажем сега другата. Тук има по-голямо обзавеждане, значи тук има чест, печка, чест и крафтинг. Тук е като чест рум или работилница. Тук сложихме стена и тук се влиза в другата стаичка, където има беседка, нещо такова. Масичка, по-скоро, за ядене. И да, много яко. Сега кулата, последната стройка. Да. Това е кулата, която направихме предпоследна. Тя според мен се получи много добре. На торчове на оградки, стъкла и е построена от брик. И дърво. Да. Много главно тухли. Да. И да сега нещо да кажем смисъл. Чекаме ли на колко години сме или това в описанието рамката? Ами да, може да видите в описанието всичките отговори. Да. Много ви харесала нашата кандидатура. Да. Чао. Кажи чао, Петя. Чао.